Дългоочаканият сезон на почивките вече е факт, но и тази година като че ли пътят към морето ще е по-сложно от очакваното. Първо, защото горивото е по-скъпо от всякога и второ, защото самолетният билет вече не е никаква гаранция, че ще стигнем до мечтаната дестинация на време и без нерви. Но първо към проблемите с горивата и после към хаоса по световните летища, защо отстъпката от 25 стотинки може да се окаже мираж и дори да доведе до фалити? Биляна Борисова ще ни каже. Здравей! Добро утро, Марина от Монтана. Все повече собственици на малки бензиностанции обмислят дали и как да се включат в да зададават тази отстъпка от 25 стотинки за литър, така че да не ги доведе до фалит. С Ангел Димитров, който също е собственик на две бензиностанции, едната в Монтана, едната в Вършец, кажете, вие ще се включите ли за да дават отстъпка от 25 стотинки за литър? Добро утро на всички, които ни гледат. И това, което мога да кажа, че при силната конкуренция и конкурентна среда, при която ние работим, едва ли колега ще си позволи да не използва тази мярка, която е предвидена, минус 25 стотинки на литър гориво. Така че аз волю-неволю трябва да използвам тази мярка и да дам шанс на моите клиенти да я използват. Какво обаче ще ви коства това? Ами ще коства, реално, аз приветствам всяка мярка, която е в подкрепа на хората и тази е такава, но лошото е, че държавата в случая прехвърли цялата тежест върху нас. Буквално върху нас, макар и за един отрязък от време, защото ние трябва да поемем финансирането на тази отстъпка и евентуално другия месец да търсим да си възстановим тези суми, което ще натовари бизнеса ни при всички случаи, особено в ситуацията, когато една кола гориво, която закупуваме, струва над 100 000 лева. Можете да си представите, ще се наложи да отделиме допълнителен ресурс за това нещо. Отделно промяната на софтуера ни струва минимум 300 лева на обект. Всичко това отива за наша сметка. А знаете ли вече държавата как ще ви ги връща тези пари? Еми, това, което успях да прочета, ще се издават... Ние ще представим справка пред данъчните и оттам вече ще... Дали чрез приспадане на ДДС, дали по някакъв друг начин ще бъде възстановявано. Самото общо взето това е смисълът и такава е идеята. Оттам да се връщат тези пари. Но ако е с възстановяване на ДДС, с приспадане на ДДС, в случая мога да кажа, че ние работихме последните месеци с много ниски маржове. Аз вече втори месец съм на възстановяване на ДДС. Това значи, че не мога да си взема тези пари обратно в обозримо бъдеще. И нещата отново, всичко остава на нашия гръб, за съжаление. Но ще го преглътнем. Няма друг начин. Трябва да помагаме на хората. Това е начин и ще го направим. Това обаче ще доведе ли до свиване на персонала, например, за да може да направите стъпка напред, защото парите няма да ги имате веднага? В случая специално при мен не е възможно по никакъв начин. При мен е минимум двама оператори работят на смяна, защото виждате, имаме посетители на барчето, имаме различни колонки, зарежда се различно гориво. Един човек просто не е в състояние и няма да обслужиме качествено хората. Това не може да си го позволим. Така че в тая посока е невъзможно да направим каквото и да било. Мислили сме го много, но е невъзможно. Трябва да уважаваме и клиентите. Тоест, стискате зъби и продължавате напред. Да. Така, това така е от тук. Биляна Борисова, благодаря ти за проблемите с